Ученици, ученици, моля за внимание и не се главозамайвайте. Тази година ще бъде най-трудна от всички. Също така изпитите ще бъдат по-трудни от миналата година. Още не сме си разопаковали багажа, те вече ни говорят за изпити. Тихо! Не ми викай тихо, ма! Да не си ги глътнеш тия слушалки, дет си ги турила на шундрата. Миналата година имахте за цел да получите Чармикс, но доста от вас слабачки не се справиха. Но тази година ще имате шанс да поправите тази грешка, защото тази година ще се борите да получите Енчантикс. Супер! Ще стана още по-силна. Кучка. Не те чух. Каза ли нещо? Не. Всъщност тази блуза много те отваря. Но за да получите Енчантикс обаче, ще трябва да спасите някого от вашата планета. Значи просто трябва да се прибера вкъщи, да бутна майка ми от балкона, след това да я хвана и готово. Вече съм Енчантикс. Села! Какво? Просто се пошегувах. Ало? Мамо! Би ли излезнала на балкона да провериш какво е времето? Спася някого от моята планета. Госпожо Фарангонда, ехо, това значи ли, че аз няма да мога да получа Енчантикс? Може би трябва да отнеса този въпрос до магическия съвет. What's up? Фарангонда is here. Какво става, кучки? Какво казаха? Ами в момента в Мол Парадайс има страхотно намаление и след това ще отидем да пазаруваме. За това. Ами, не, скъпа, съжалявам. За теб няма Енчантикс. Да! Села! Какво? Омръзна ми всички да възхваляват. Но вече край. Сега вече аз съм новата Блум. Хайде, хора, елате с мен да видите как бута майка ми от балкона и получавам Енчантикс. А след това ще раздавам и автографи. Шибанко съм. Damn, I'm a sexy bitch. I'm a sexy bitch. Damn, I'm a sexy bitch. Damn, boy. Муза, секси бич. Damn, I'm a sexy bitch. Глада ме фана. Малко почивка. Маля, аз като казах, че не завирам, вижте какво стана въпрос. Значи аз заврях. Тук шундрата ми се попари. Аз тук като говоря, че заврях от това сако, тук никой не вярва.